Always be there. Добре. Кажи кои са най-добрите. На кои им Кръстът е много голям. Лигите. И в момента сме на плажа на Фронтинян. За спомен на всички фронтинянци, вижте ни нас. Като туристи, коли, голи, газове, всичко има тук, ако си искаш, не сме идвали тук, няма и да дойдем повече. Виж какво хижи, коли, париж, къде се паркирали, и там далечината, затвора, дядото, бабата, баба и газове. Няма България, няма китайци. Ей, сега кутина, това камерите ще е продължи. Това беше плака деца. Бра! Олела! Няма вече туристи, има само трактористи. Напористи трактористи. Разбираш, като вървим и гледаме. Локо. Виждаме само някакви да къде да си дойде с жената, децата, колата. И тук на камъните и знаеш какво ще става? Млада бичи. На камъните. Виж, това плашие, вижте хора, ей това наричате плашие. Камъни. Камъни. Бахте Францията, майна. Плажа. Опънали са на шезлонгите, майката, бащата, чучето, дядото, лелята. Как беше, брати? Бели и дебели. Туристи бели и дебели. Бели и дебели, римите на жената нагледа, няма мъжество, няма имаме филм. Главни герои. Аз си бират със взаимно. В запой. Главни герои. Всичко е при нас. Много разкопка около крайбрежието. Да, си душа. Ей, за това говорим. Motherfucker. Кой да взимаш на стачка, брат, или ако те купувам? Виж, това, виж го е тук отсреща. Това, какво е това? Утре го правим за деня. Но аз там горе на... Отгоре си дърпаем мъдите. То ще ми лижи мъдото. Лижи мъдото. Ликав е. Да покажем на нашите хора от България как са Франция. Вижте го, това е българи във Франция. Втора част. Микс. To be continue. Трябва да го напишем. To be continue. Букука, вижте! Букуци има! Нищо няма! Още туристи не са дошли, но така ще само трактористите. Малавките, прикътите. И... Добре се. Скоро време България, Канада, Коста. Както мъдрият краси казва, като са най-зле, така да сме. Пим хайни, само платно. Gypsy King. Да пе Gypsy King, покажи ги, покажам за ведена. Gypsy King е тук наблизо, само от ви го види. Да хапнем кебаб, тук нещо. С една каравана от Гранд Травия. Да се направим мармолад тук. На здраве да направим, да кажем, ние сме в Монпилието от Паядата. Монпили. Кажи го как трябва. Але бием козин. Отиваме да видим какво правят нашите хора от Марси. Мангажди.
Няма мангари, няма джунгали. Гала в Кърджали. Да не ги забравя специално. Забравя специални поздрави, поздравя ги. Папулето, Джинка, всички да са специално поздравени. Поздрави за нашите хора от Кърджали. Специални поздрави от братята от Монпеле, които обикалят света. По плажи обратно. И да не забравяме най-големия наш приятел Мемко! Газето. Специално за Мемко. Мемкото ще взима всичко тук. Ще ги взима. И ще ставаме бизнесмени. Ще ги взима. Ей, Та седмица. Седмица. Мемко на здраве, брат, да ги взимаме, викам аз. Gypsy King да пеят, етко горе ще ги качим. Джангър Мангър ще става тук, ще ги Сватба. братя, близнаци. Сватба. И гледай какво става, ще изгоним тук французите, ще си го направим по нашия стил. Няма да има вече трактористи, ще има само туристи. Тук мерцедесите на... Къде? Кажи. Там забранено. Там пише забранено за паркиране на коли. Нареждаме ги всичките и да вземем плажа, мана. Тук пустиш, никой не знае какво става. Купуваме всичко. Продадено. Продадено, то трябва да пиваме на направената билетка да пиваме, казвам продадено. Идваме тук майна и гледа какво става. Искам всички да разцепи майна. Да разбереш? Да. Там сме. И после не знаеш какво става. Там сме. Баби, дядо, всички ще ти дадем туристи, ход 2 лея. Ето да става един, 2 лея и после би да вземем плажа. Купуваме. Един ще звън, кажи до Букука ето. Ето къде. 2 лея. 2 лея. Правим всичко, колко можем и после ги изпращаме да се прибират къщи. Те там пък 4 ще им вземи. 4! Глоба. Мисля, за наши хора 2 лея. Да си покъпката и глоба. 4 евро. Къде? Там горе сме. Кларинети, саксофони, акордони. Апаратурата тук и ще става джангър. Няма проблем. Всичко е тип-топ. Yes. Втора част to be continued. Yes, to be continued. Говорим на цигански, на български.